Здравейте на всички, аз съм Маги и днес ще направим втора част на смешни клипчета. Преди да започнем клипа, искам се абонирате за канала ми и да връщате лайк бутона и нека да започваме. Днес ще правим втора част на смешни клипчета с моята приятелка Ели. Кажи едно здрасти. Здрасти. Така, и нека да започваме. Упси, трябва да го усилим малко. Така. Не. Не го прави. О. Ау. Когато се паразируваш през зимата. Не. Лошо коте. Агент под прикритие. Направо. Който... О, Мао. и аз съм така правила. Не. Моят въпрос е как не пропадна. Нинджа. Това е нинджа. Да, супер нинджа. О, е! Един от най-хубавите му спомени. Това е най-големия скейтборд. Не. Направо. Какво се бори? Още се учиш. Когато не можеш да караш. И още се учиш. Как забучи глава? О! Ти забеляза ли как е нокаутира в главата? Не! Аз казвам, че се блъсне в стената. Това не винаги свършва добре. О, това съм го гледала. Тон. Чак чуй. I believe I can fly. I believe I can... Оу! Нокаут. Не го прави. Та беше нинджа. То ще падне. И аз мисля така. Ау! То ще падне. Не! О! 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 Не опитвайте това вкъщи. Особено ако имате стълби, може да бъде наопаки. Това го имаше в първата част. Ау. О, малко. Давай. Толкова препарирано. Не, ти го предполагам. Добре. Успешно приземяване. Когато се опиташ да скочиш. Не, малко до сега ще скочи. То не скочи. Не давай. Когато се правиш на багер. Аз съм гледала, когато детето ти забие и трябва да го рестартираш. Едно дете падна по глава и бащата го вдигна. И го рестартира. Но ти предполагам. Не. Мали. Ох, тя съм ги гледала. Никой не забеляза това нещо. Окей, ще мороса. Има се богащи.
Или поглед. Хора, не сме смеехме на този пич. Аблио! He didn't do it, boys. Ако не го видяхте първия път, сигурно сте го видяли на забавен кадър. О, това е била истинска диня. Вау. И снима как... Аз чувам парти. Ох! Are you okay? Go! И аз така един път се закачих, но паднах на 2 крака. И се изплаших доста. Тази беше като тюлен. Ма как искаш да се позна и... Аз съм гледала. Кажи, погледни го. Не. Тя за доста пияни. Не, Ели, погледни го на телевизора. Така се разцепват. Тук не предполагам. Моят въпрос е как колата потегли сама. Отвътре имаше призрак. Не. Когато не можеш да ходиш на токчета. Защо изобщо се И опитваш? аз бях така, когато си купих моите токчета. Аз нямам такива. И не ми трябва. Това е катерица. Как е застанала като гъб. Мале. Това са когато 2 котки са заедно. Гледай ми се, но... There you go. Не казвам. This is a weird way. И... Как? Защо е замъчила по нас диня? Кон. Как се смее този човек? За децата си е супер, но не и за майката. Капитан мен нещо заседна. You're kind of scaring me with that soft. Не е ли погледни? Careful, Steve. God damn it. I believe I can fly. Careful, Fan. Hey, careful. О, Вау. няма да завърши добре. Аз съм гледала дете как скача и пропада в снега. Е, това се казва. Ох. Това е когато за първи път си пак стокчета. Ons klaar? Ох, О, боже. Винаги падат в лед. много е... Мале. Как вика, help me! О, твърд сняг. О, да, тя задави. Това не бихме го пробвали. Това никой не трябва да го пробва.
Това е баща предател. Това е баща предател. Изоставя детето си да падне, той просто се изправя. Уау. А той падна надолу. You're an idiot. И сега. Бай-бай. Мисля, че това беше добра идея. Ох, особено по... Това съм го виждала. Предател. Следно не можете да спите на два крака. И тук са животни. И с този клип свърши. Минаха 10 минути и 25 секунди, а от нашия клип 10-50 и няколко. Да. И затова ще трябва да спираме този клип. Или, я кажи, знаеш ли какво казвам след като завърши всеки клип? Не. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате още такива, напишете ми долу в коментарите. И бай-бай! Бай-бай.